Ай, сега в това клипче, драги приятели, ще стреляме патки. Аз имам домашна патка. Домашна патка, патица. Ще я застреляме на живо в стрим. И така нататък. И затова реших, че няма да слушам повече чалга. Музиката, която слушам в колата си, последните 5 месеца е това. Няма да слушам повече чалга. Стана сто мечтаеш си, певица да станеш ти. Ей, много си добра, после ми пиши. Аз не съм чалгар по принцип. Мога да оценя хубава музика. Чалгата е експириенс. Проучване. Да. Между другото, пръста ме боли сега, да го написах. Добър ден. Значи, повече съм... сте против влизането на уши. В среща съм в момент. А, някой влезе при него. В среща съм. В среща съм. Среща съм. Да. А? Пухи, затвори вратата му. Да ми... А... Тук... Пак идват! Това е... Това е та кутия, бе! Това е та кутия! Не, е стоички! Дише, бе! Какво? Аз се дишам много добре! Дише, бе! Колизиум, ти малко се съобразява, какво прекажеш? За какво да се съобразява, бе? Казахте, че филма не е исторически и ти се развика Колизиум, Молизиум и ти добре ли се? Изгледай си видеото там на неделко на стрима и виж какво на какво обясних казах. Обясних ти 25 пъти, че има разлика между това. Ти няма какво да ми обясняваш на нещо, ти обясняваш да бъде работа, разбираш? Добре, това, че, си, че мой разбереш нещо, прави теб глупав, не мен. Обясних ти 1000 пъти, че филма не е исторически, а базира на исторически период. А ти повтаряш едно и също, филма не е исторически, филма не е исторически. Това направя. Как да не се изнерви човек, като се опитва да обясни на някой нещо, а той повтаря първото нещо напълно неадекватно. Как да се бъде някакъв разговор? В филма имало колизион, първият алгоритъм на такова аргумент беше, във филма имало колизион, това го правило исторически. Да, ако дише. Бях написал някакво есе и даскалката искаше батенце да ми го слага на... да го слага там на някаква... Не, тя го беше сложила на някаква стена, го беше залепила всички да четат с моето име Лек. И искаше да участвам в някакъв конкурс с есето, дето съм го написал, а някак. И аз, естествено, трябваше да отида да се оплача на баща ми, защото няма как да ми развалят реномето на генгста. Ти лут ли си? Да речем, сестра ми е това. Това ме питате, дали бих я ебал, ако сестра ми беше това. Ако сестра ми е това и се надъха да ми пусне, дали ще я скипна или ще го бутна, братле. Това е въпроса. Дали ще го натабаня? Или ще я скипна, ако това е сестра ми. Братле, ще я изкъртя. Е, това ще кажа, това ми е отговор. Е, това ми е мъжествения надървен отговор. Ще и пръсна сестринския и гъз, братле. О, е! Започваме с черния дроп, always. Игре. Няма да вълъжа, не е най-вкусно нещо. Това не е най-лошо, като си главен е хубав. А! Колко си прост! Не, бе, чакай, бе! Къде съм присягаше го пак? А, обърках, бе! Подай ми ги! Как се бъдаме? Фокусирано ли? Подай ми ги! Фокусирано ли? Подай ли ми? Кона! Дай да си направя една снимка с тях, бе! Просто! Дай, подай, подай! Да! А! О! Черен! Ей, ние бе, бел. Я ми го подай ми. Подай ми ги на мен. Дай ми ги на мен. Връщай ми. Взем. Абе, по това е луд. Я върни корк. Върни.
Я дай тук видя, бе! Грида са ми тайловете отгоре. Тоест аз трябва по някакъв начин отгоре надолу да спусна стена. Аз нямам вариант да го направя по обратния начин. В смисъл, очевидно и аз не искам. Възможно е, ако си играл повече. Ей, ей, да ход! Яме яш хуя копале! Мръсно куче на исляма, напусни чата ми и не се връщай никога. Където те видя на улицата, там ще те направя милионер от ферата на зъбките. Разбираш ли ме какво ти говоря? Значи падаш на колене, вадиш го и си го слагаш в устата и не задаваш въпрос. Мръсно куче на исляма ще ми казва, ако си играл повече време. Ей, копале! Копале! Ще те остава инвалид, където те видя ми го кажеш това, разбираш ли? Балоните. Какво са балоните? Балоните са неща, изработени от гума, които се разтягат и мога ги дърп... Нека да започваме с първия балон. Сега, след като е надут, е време да започнем да го дърпаме. Затова трябва много да внимаваме нашите в хола да не разберат, когато започнем да дърпаме с нас балона, да го изкараме през входната врата и да го дърпнем покрай тях. Защото... Кво? Не се дърпат така балони ли? Ми... как се дърпат балони тогава? Аз виках, че ги фащаме и ги дърпаме. А, имаме експерт по балоните! Така ти от колко години имаш опит с балоните? От 2 месеца, 3. Колко балони си дърпал най-много? Ами около 50-60 на ден. Това не мислиш ли, че е вредно за хората? Как би съветвал хората да взимат балони? Да не взимат балони, защото е вредно. Единият даже получил и отишъл в болница, другият е припаднал. Както и аз съм припал от балони. Само за балони, когато дадат ми една капсна пауза, служете вътре ми надуйте балона. Слъж? И тук духаш. Стои се. Слъж, че тук ще е студено. Да, духаш, само говориш после. Не веднага, бъдата, нещо. Това сега ще видите как се дъпат балони. Господине, добре ли сте? Вало! Някой му викне линейка бързо. Чакайте, спира, не. На някой истински, обаче кой да хоснем? Е, тия манаци лежат някакви адекватни. О, яква е тази. Има як контент GTA, до скефа на GTA принц. GTA и някакви е такива. Чай, че Ицо Лудия ми звъни. Ице Копеле. Айс Копеле. Кво става, брат? Не мога време на брат, моля ти си, че то... Да, е, малко ще ти правя локация. Казах, че не знаех чак до септември ще стоиш в Германия. А, сега се замислям, няма кеф чак толкова на GTA, реално. Марбос, ще има... А то еврото, долара е горе-долу. Да, направи лайлт там. Фу! Фу! Колко бе? Това кво е бе? А трябва да дадем много ли? Или? Боже! Абе, вие виждате ли какво пише на екрана, бе, брат? А? Какво? Какво? Боже! Ох, аз трябва да си изкъпа пак, братле, аз пак се изпотих. Чайте да си взема нещо студено. Йо, Йо, that's me. You wanna show yourself on stream? Йо, what's up, guys? What up? Чукай, братле, чукай! Много ги правя, брат! Много ги правя, хъркинг всичките! Люлю,
по-голяма дупка. Ла-ла. Да забия и с една кирка. Дали виж, че пука, не ми трябва друго. Така. Това не е честно. Say, see these plays up on my Spotify, that's money in the bank up on my face. Hey, don't got time to waste, yeah.